Приятели, повярвайте ми, развълнуван съм и това с основание, защото днес всички ние присъстваме на един исторически момент. След 25 години бездуховност в България, ние показваме днес с нашето присъствие и с това, което правиме, че духа на българина не е загинал. Днес ние правиме една историческа крачка, която ще бъде оценена не само от българската общественост, а това, което правиме, повярвайте ми, то отново ще прикове световната културна общественост върху това, което става в България или респективно това, което става тук във Варна. Възстановяването на фестивала има дълбок смисъл. Филмите, които ще видите, те носят добротата. Тези филми носят нещо, което ние сме наследили от нашите баби и дядовци, от техната ценностна система. Да бъдем добри, да бъдем милосърдни, да бъдем готови всяка една минута да подадем ръка. И това е нещо изключително много важно, защото това е, на което се учат нашите деца, и това е нещо, което ние трябва да го предадем и на нашите внуци. Вие видяхте този филм. Видяхте тези млади хора с ботушите, с лопатите, кални, отишли там. Не защото са изпратени от някаква политическа сила или са отишли за някакви икономически интереси. Всички те, било доброволците на Червения кръст, било младите хора, които дойдеха от цяла България, те бяха там, защото имаха една потребност, защото имаха една необходимост да помагат. Защото в техната ценностна система е заложено това, което ние сме наследили от нашите баби и дядовци, за което говорих. Господа Попова, искам да ви уверя още един път, че докато ги имаме тези деца, ще го има Червения кръст и ще има България. И затова аз ви благодаря, че вие ги аплодирате и дайте още един път да ги аплодирате. Благодаря ви. Нашето желание и повярвайте ни, че ние това ще го направим, това да бъде възстановена тази традиция.